Заглавието е знаково. Медиите, на нас медиите винаги времето не ни стига, ние догонваме времето, времето догонва нас и така ние сме в непрекъсната паралелна връзка. Следващата част от заглавието е журналистика. Медиите и журналистиката не са едно и също и за съжаление в медиите има все по-малко журналистика. Така че, вземайки от действителността, медийната реалност, ние виждаме, че често път се отдалечаваме доста от истината. Така че онова, което ще видите в книгата, присъстват точно тези разминавания и същевременно големите очаквания от журналистиката, тя да става по-добра, да е по-близко до онова, което се случва в действителност и онова, което наричаме информационни мутации. Нека да е във вид на кратки заболявания, защото им чувството, че някои вируси се задържат повече от очакваното.